беше внесен също нов закон за тютюна и тютюневите изделия. За съжаление, достигна време, достигне даже и до зала. Но смея да твърдя, че тогава закона, според мен, беше по-подреден. Може ли да изслушаме професор Бъчварова? Беше по-подреден, по-ясен и общо взето неща, които сега ме притесняват в този закон, който са внесени, не присъстваха. Аз ще кажа и конкретно, тъй като съм чела закона. Но така или иначе, въпрос на целесообразност е дали сега да форсираме нов закон за тютюна, тъй като има и нови изисквания в общата селскостопанска политика в сектора тютюн, има нови регламенти и така или иначе в някакъв момент ще бъде наложително нов закон за тютюна и той ще касае по-скоро следващите от веригата, не производителите единствено на тютюн, тъй като регламенти не касаят или не засягат толкова много как произвеждаме тютюн, какви сортове и съответно каква е системата на регулации. Това е въпрос на целесообразност, но съгласете се, че налаганите по-големи промени ще изискват нов закон за тютюна. Предложен е нов закон за тютюна, който лично мен не притеснява в няколко насоки и в 42-то Народно събрание категорично не мога да приема създаването на Национална тютюнева камара. Първо, защото ние нямаме закон за браншовите организации. Система, в която в един закон за тютюна правим камара, в закона за обща организация на пазарите припознаваме втори, трети, четвърти и всеки път ги казваме национално признати, това най-малко не е честно към група производители, които няма да бъдат национално признати, например животновъдите. Защото те няма как да бъдат национално признати, кои са представители в Министерството. Затова, може би, идеята и предложението ни е наистина да се върви към закон за браншовите организации, които да се обясни и да се потвърди начина, по който ще бъдат признати тези, които са национално представени, начин на тяхното функциониране. Но отделно в Националната тютюнева камера изведнъж и се възлагат страшно много административни функции. Аз тук с заместник-министъра не съм съгласна, защото, извиняйте, ма тя камерата ви поема всички функции. Регулации. Тия 107 милиона вие няма да ги управлявате. Тия 107 милиона камерата с представителите ще определят начина и реда, по който те ще се разпределят. Освен това, в тази камера пък има само по един представител. Има само по един представител. Когато вие казвате, че 50%, над 50% от тютюнопроизводителите влизат, повече от една организация не може да има. Когато 50%, 49% няма да влизат. Добре, така е записано. Аз съм категорична, че вие ще имате една организация, не повече, което създава проблем, защото вие на сила трябва да накарате всички да влязат в една организация и кой кого ще защитава интереси, как ще се съгласуват тия интереси. Ветеринарните лекари. Нали, ветеринарите ги знаем, другите хуманните лекари ги знаем, ние знаем ловните и така нататък. 2, 3, 4 почва една битка, кой е представител и кой какви права има.